Дами и господа, отново сте с нас, BTV репортерите, аз репортера и отново, разбира се, с Михаил Желязков на вашите екрани. При вас разбирам, може и да е топло, обаче при мен вече взе да се стъмнява и взе да ми става леко хладничко. Ако обичате, някой, ако ме съжали от вас, да ми донесе нещо да хапна, разбирате, защото малко, виждате, ска се пак е студеничко. И тъде, не е за друго. Сега отново ще опитаме да ви покажем как се обръща да се срещна в снега с Renault Twingo. Разбира се, отново с вашият любимец Тодор Ченчев. Ще е на вашите екрани точно след секунди. Ето го и той представи тяхна скорост. Това е! Обичам да се забавлявам, заведение затварям и когато се събудиш, най-често аз си ягам. Разбрали първи казвам, платито налазвам, те беше трудно спирам, обичам да консумирам. Разрешена любов, да ти чета цяла вечер, аз не съм готов. Искам и от нощи и джоб.